Трета част на връщане от гората. Записвам в момента. Писвам и Богито. И хубавия глас на птичките и колко е тихичко. Тук е номер 1. Тя е екскурзовод, нали? Екскурзовод Тони Бомбони! Тъй каза Чичо, тате и мамо. И сме объркали пътя, що не видим натам? А? Натам. Що? Да го разгледам. Да го разгледам? Ми да. Викам да ни бързо, че да се прибираме. Още едно. Добре. Опа. Ще да падна тук. Аз защото гледам телефона, ще падна още. Ма това е много красиво. То са правили бързоти тук. Малей. Той каза, Айде сега, толкова да имам памет за другия клип.